Здравейте! Днес съм ви приготвила едно късо клипче с стари изоставени сгради. Има много места, които могат да се посетят. Съответно са доста местата. Мислех, че няма толкова много изоставени къщи, но се оказва, че има. И повярвайте ми, в последната къща, която влязох, ме побиха тръпки, защото в предните, където обиколих, бяха празни. Стари, разрушени, покрив нямаха, имаха само 4 стени, но в последната сграда имам чувството, че там живее пещерен човек. Изоставен, изтърбушен футьол, дрехи, обувки, канчета, кастрончета, шкафчета. Беше наистина зловещо за мен. И така, ще видите малкото от местата, които заснех. Следващото видео ще бъде малко по-дълго. Надявам се да имам възможност да посетя подобни къщи, защото от една страна ми харесва, защото това е някакъв стар бит начин на живот, стари врати, всичко е старо, пода е стар. Това са сгради от сигурно от 400 година, ако не и повече, по-рано. И за мен представлява наистина интерес, но жалко е, че са така запуснати. Разрушени, буквално разрушени. Ако се поддържаха и дори да има стари мебели, всичко да е старо, пода да е стар, стените да са стари, щеше да е много по-хубаво, защото това е от един минал живот, а все пак там е кипял живот и надявам се да няма призраци вътре. И така, на който му харесва канала, може да се абонира, да сложи по едно палче нагоре и приятно гледане!